Стотици българи могат да останат без личен лекар от началото на юни тази година, ако джипитата им нямат придобита специалност. Решението на Министерство на здравеопазването и е във връзка с преходните и заключителните разпоредби към Закона за допълнение на Закона за лечебните заведения, съгласно които регистрацията на лекарите, които са се зачислили за придобиване на специалност по обща медицина, но не са придобили такава в 5-годишен срок, подлежи на заличаване. Този срок изтича на 3 юни 2019. Това са общопрактикуващите лекари. Имаха възможност в 5-годишен срок да придобият тази специалност и ако не са придобили такава, подлежат на заличаване. Този срок изтича на 3 юни 2019 година. В област Благоевград практикуват около 260 общопрактикуващи лекари. Без специалност по обща медицина са 48 джипита. Това не означава, че те не са зачислени. В Благоевградска област нямаме лекари по обща медицина, които не са зачислени за специализация. Тоест, остават тази малка част от тях, които предстои да се дипломират. Те са в крайна фаза на обучението си в медицинските университети в страната, в Пловдив, Плевен и София. Тоест, очакваме, че няма да има недостиг, няма да има заличени лекари, поне в област Благоевград, общо практикуващи поради липсата на тази специалност обща медицина. В момента в Регионална здравна инспекция Благоевград се получават много писма от общопрактикуващи лекари с искане да бъде удължен срокът на обучението по обща медицина. От 1 април 2019 година не от компетенцията на РЗИ Благоевград да извършва това. Тоест РЗИ Благоевград не може да променя тези срокове считано от 1 април 2019 година. Тъй като от тази дата стартира работата на Изпълнителната агенция Медицински надзор. А в дългосрочен план картината не е светла. В някои части от област Благоевград се очаква недостиг на лекари. Сред основните причини е фактът, че като цяло лекарите застаряват. Немалко са и работещите пенсионери. Колега 80 годишен е зачислен на специализация по обща медицина. И той ще се дипломира и той работи. Проблем заради липсата на общопрактикуващи лекари в областта е възможно да има, особено в общините Гоце Делчев и Петрич. По официални статистики, Благоевградска област за 2017 година края четох, като осигуреност с общопрактикуващи лекари при 6,4 на 10 000 за страната, средно ние сме 6,2, т.е. ние сме по-малко от средния брой за страната. И имаме големи общини, това е проблем за цялата страна. Говорим за труднодостъпни райони, селски райони, говорим за Гоце Делчевско, Петрич частично и други общини. Няма достатъчно лекари. В същото време големите градове пък има достатъчно, има с огромен брой пациенти, които не могат да бъдат поети адекватно. И да се надяваме, че тези неща ще се променят.